Аз съм част от екипа, защото тук имате възможност за растеж. Имате достъп до експерти, обучения и най-новите стратегии за пазар. Вашият успех е и наш. Аз съм част от екипа, защото тук няма таван. Ако вие искате да станете име в сектора, ние ще ви дадем сцената да блеснете. Добре, господин Петров, изпращам ви договора по имейл, разписвате го и действаме с продажбата. Аз съм част от екипа, защото вярваме в хората. Клиентите не помнят всичко, което казваме, но помнят как са се почувствали в наше присъствие. Това е магията. Аз съм част от екипа, защото тук знаем, че истинският успех се измерва с това колко хора сте издигнали заедно със себе си. С нашите инструменти и подкрепа Всеки брокер може да постигне резултати, Които преди са му се стрували невъзможни.